Бях се запътил към банята на втория етаж, в къщата на леля ми, когато видях братовчетка си Ейприл на стълбите. Тя бе на 4 години и много развълнувана. Правеше странни физиономии и седеше на стълбите. Попитах какво прави тя. Каза, продължавам на жената с плитката. Огледах се, но нямаше никого освен нас. Попитах, къде е тази жена, Ейприл. Тя посочи една напречна града на тавана на стълбите. Попитах, какво прави жената. Еприл отвърна, прави смешни физиономии. Усмихнах се и се заискачвах по стълбите, когато Еприл каза нещо, което ме спря на място. Плитката е около врата. Обърнах се, помолих детето да повтори. Тя посочи, дамата виси на плитката си, прави смешни физиономии. После Еприл започна да имитира гримасите на човек, който се задушава. Преди 2 години разглеждах годишника си от основното училище с 5-годишната си братовчетка. Когато гледахме страницата в второкласниците, тя посочи снимка на момиченце и каза, той изглежда точно като Никълас. Когато я попитах кой е Никълас, тя просто отвърна. Момчето в гардероба ми и продължи да преписва албума Едва не умрях. Малките деца знаят неща, които ние не знаем. Племенницата ми е 4 годишна и постоянно говори за по-голямата си сестра. Освен това, непрекъснато разговаря с нея. Тя е единственото дете. Няма представа, че майка е била бременна преди години, но е изгубила детето. Понякога всичко това ми се струва много странно. Преди няколко години слагах дъщеричката на моя приятелка да си легне вечерта. Детето беше около 3 годишно и всички сили се бореше да не си легне в леглото. Попитаме защо трябва да спи и аз си отговорих. Защото късно е за малките момиченца, е време да си починат добре. Тогава тя посочи към нищото в другия край на стаята и попита, ами онова момиченце?